България. Арман Бабикян, Бойко Станкушев, Нидал Алгафари, Христо Панчугов всеки момент ще влезе и той в студиото. Добре дошли. Добре заварили. Говорим в следващите минути за това, което се случи на изборите, това, което не се случи, какви възможности имаме от тук нататък. Някои от вас се видяхме в нощта на изборите с други не. Затова кажете, вече имаме и конкретните проценти, и конкретните мандати. Какви варианти виждате? Колко от тях са възможни, освен математически и по силата на политическата логика? И какво бихте изключили? Аз още не знам кой лидер с кой посланник си разговарят в момента, защото това най-много зависи какво ще дали ще направят някаква сглобка. Но най-логичното според мен е първите две политически формации да вземат, да се съберат и да направят нещо. Какво е това нещо? Под каква форма ще бъде? Не знам. Но има теоретична възможност, за сега поне, да се случи така, че да имаме управляваща опозиция. Какво значи това? Това означава, че ако политическа партия, примерно ПП, направят правителство или предложат правителство, да бъде гласувано от политическа партия ГЕРБ. По този начин ГЕРБ хем ще бъдат опозиция и контролер на правителството, хем от другата страна ще бъдат и в управление. Но тук последователността малко избързахте. Не избързах. Нали, първо мандата отива. Защото от ПП са малко по-инат. То ще се съединят или съвсем, докато Бойко Борисов показва на няколко пъти там и под политическа партия ГЕРБ. Тоест включвате проявление на този инат с едно отхвърляне на възможностите на мандатоносител ГЕРБ. И минавате на вариант мандатоносител ПП. ПП и след това Бойко Борисов заедно с цялата парламентарна група да подкрепят продължаване промяна. Това поносимо ли обаче за ГЕРБ този път? Не. Много е трудно. Този зал ще е труден, ще е буца, която ще заседне в гърлото, но много добре знаят всички, че не се ли случи това нещо, държавата отива вече съвсем към ужаса на свръх инфлация и всякакви. Поносимо ли би било за продължаваме промяната, които като управляващи ще бъдат постоянно под контрола и тоталната зависимост на ГЕРБ, уж опозиция. Тъй като са втори и ако те решат да предложат правителство, е логично едно от двете. Или да бъде отхвърлено, или да бъде прието. От кой ще бъде прието? Те ще разговарят с всички други, но може да получат подкрепа от ГЕРБ, без да се разговарят даже с тях. Тоест, вие все пак твърдите, че по-възможния вариант е, ако нещо се случва, това да е с мандата на втория ли? Защото да, там не заради ината на хората от ПП и ДБ. Господин Бабикян, добро утро и на Христо Панчугов, който се присъедини към нас. Съгласен ли сте с този анализ, че по-възможно е нещо с втория мандат да се случи с подкрепата на ГЕРБ? А нямам представа с кой мандат какво ще се случва, защото така, нещата издадоха от логиката на предизборните обещания и сега са в логиката на ще видим. Със сигурност не съм убеден, че посолствата на някого решават нещо, защото някакси се връщаме в следосвобожденска България, когато великите сили са надвесили глава в българския казан и бъркат с пръчица да видим какво ще стане. Мисля, че сме 21 век и нещата не стоят по този начин. И България би трябвало да има по-голямо самочувствие, не да вярва на всякакви използели екстензии на копейкинска пропаганда, защото България все пак има достатъчно ресурси, макар и състоянието, в което се намира, за да може да определи собствената си политика. Какво ви се струва възможно? Това, ако което толкова много само се за математиката, да. Само за нея, а не за политиката, което не винаги е верният отговор, Борисов може да се събере с Корнелия Нинова, с Има такъв народ и с Движението за права и свободи и да си направят математическия сбор. Тук е добър за картинката. Ако включим и политиката обаче към математиката, струва ли ви се логично и възможно да се случи? Ако включим и политиката, би трябвало да не се случи. Но всички са готови да обяснят нещо важно. И то е дайте да спасим България от президента Радев в единия случай, нали? От неговите служебни кабинети. Другите ще спасяват от кризата, трети от не знам си какво и тук виж се събрали по любов. Вие давате, показвате ГЕРБ, БСП, ДПС и ИТН като математически възможен вариант, но истината е, че знаем, друго. Че желанието на ГЕРБ е другия вариант всъщност. Това е желанието на ГЕРБ. ПП могат ли да си позволят отказ да правят каквото и да е с ГЕРБ или вече не могат? Кое е по-голям риск? Да направят някакъв съюз
и да разочароват избиратели, но да се излъчи правителство, или да са виновниците, че нищо не е станало и да рискуват още по-нисък резултат. Вижте сега, пропагандата доказа и предизборната, и далеч преди изборите, че могат да бъдат обявени за виновници за всичко. В смисъл, едни 6 месеца могат да се окажат по-дълги от 12 години, може да се окаже, че инфлацията съществува заради двама души, не заради това, че имало COVID-криза преди това, след това война и така нататък, или пък монополизирани сектори в България. Нещо, което не е новина, но ето, че по време на изборите това бе пропагандирано достатъчно успешно от техните опоненти. Така че виновни винаги могат да бъдат изкарани. За това ви питам, заем войната на интерпретациите, да, как може да изглежда, за това ви питаме как, дали пък как ще постъпят според вас? А как ще постъпят, нямам никаква представа, но това, което със сигурност знам, е, че от времената на РЗС, ако някой въобще си спомня тази партия, които сваляха Борисов и имаше една голяма ръка, така, нали, която спираше корупцията. Уволняваха. Аз ще уволня, Бойко Борисов беше да, на... Да, после започна работа при него. Нали, си спомняте, почна работа при него. Имаше едни други хора с бели ризи, които обикаляха с един подвижен телевизионен екип. Промяната ще маха... се прилича на РЗС ли? Това ли казвате, ако... Ама то не е само РЗС. Някаква... Ама там бяха и ВМРО, там бяха и НФСБ, там бяха и Атака, там бяха по едно време и представители на реформаторския, или как се казваше блок по това време. Там са си лягали най-различни хора, след това са приключвали политическия си път. А може в смисъл, ако някой иска да приключи, това е правилният политически креват. А ако бъде облечено в дрехата на евроатлантизма и представено по този начин и се даде аргумента, а иначе какво искате да продължи да управлява президента Радев ли, а иначе какво искате Възраждане да продължава да расте ли, както и тези, този тип нагласи евроскептични в обществото? Имаме залог. Да. И този залог е да има ли справедливост и битка с мафията в България или да търпим президента Радев. Представете ли си какво сложихме на кантара току-що? Истината е, че тези политически сили в Народното събрание, без да имат общ кабинет, пак гласуваха заедно проатлантическите решения в Народното събрание, без да имат кабинет. Тоест тази дреха няма да стане с нея, казвате. Това са глупости, като изключим една група на същата онази партия с варненски предводител. Ако нямаме очертания от господин Алгафари, мандат с първия не става заради всички тия аргументи с политическия креват, да речем, при второ завъртане... когато инициативата може да е вече в мандатоносител, който е втория, нещата променят ли се или отново имате същия извод? Политически не се променят особено. Други въпрос е дали някой няма да изтъкне самочувствието си на мандатоносител като определящо целия политически дискурс в България, защото такова самочувствие слушахме преди изборите и по време на кампанията от лидерите на Продължаваме промяната и ДБ, и то се оказа безпочвено. Господин Станкушев, какво виждате като възможно? А щетите ги обсъждаме за отделните партии, за да преценяваме кое е възможно и кое не, а не от някакви милосърдни причини в момента. При за кого, една коалиция между при коалиция между ПП, ДБ и ГЕРБ, СДС, не знам що забравят СДС и показват господин Борисов като лидер сам без професор Румен Христов, но това няма значение. Естествено, че ще възникне проблема за това дали да бъде амнистирано миналото на партията, която управлява най-дълго през последния исторически период, или да не бъде амнистирано. Защото всичките обвинения, които се изказаха в последните години за корупция, злоупотреби, клиентелизъм и така нататък, би трябвало да се хвърлят в кошчето за буклук от тези, които приемат да направят коалиция с първия в момента, или да не това да се забрави, да. И така. Второ, сега в плоскостта евроатлантизъм аз не виждам никаква драма, защото не е задължително България да си остане евроатлантическа страна, и то дори по-пълноценно, отколкото до сега, преодолявайки бремето Радев, който дърпа назад. Като има евроатлантически парламентарни групи в управлението и такива, които не са в управлението. А колкото до това, какви коалиции са възможни, теоретически са възможни всякакви коалиции, от 5 партийна без Възраждане, защото той сам така каза, че не иска с никой да се коалира, до двупартийна или дори правителство на малцинството, като тук можем да се опитаме да влезем в хипотезата какво би станало,
Ако лидерите на първата и втората се разберат за правителство на малцинството, без да участва една от двете, но се подпише един пакт за ненападение, в който най-отгоре пише следното. Няма да искате вот на недоверие до края на местните избори, например. Но проблема не е само в евроатлантическата ориентация, който за мен в момента е второстепенен, защото аз не виждам сериозна политическа сила, освен прокремълската, която да го обсъжда това нещо. Проблема е какво правим с корупцията, реформата в съдената система, гладните, кой ще ги нахрани, какво ще стане с инфлацията, ще се задържи ли положителния тренд за намаляване цената на горивата или не. От всичко това какво излиза? От всичко това излиза, че трябва да се направи сделка между морал и справедливост. Морал, защото страната е добре да има управление. Почнем от най-малкото правителство, което няма 121 гласа, но по някакъв начин се подкрепя от достатъчно други. Тоест определени теми да се спрат, замразят или заметат, да, за да може да... На мен много ми харесва чисто емоционално и знам, че това е справедливото. Този пуризъм, към който апелира Арман, защото не може да няма справедливост. Нали, ние сме се нагледали на безпринципни коалиции, тройна коалиция на времето, където се бяха обединили жертвите и палачите, четворни коалиции, в които, нали, се правиха интриги, предателства. Но все пак не може да се затвори тая страница и да се мине към нещо градивно, преди първата и втората политическа сила да си изчистят обвиненията, които са отправили една към друга преди. Аз лично като гражданин няма да преглътна никаква сделка без това да се изясни. Верно ли е за магистралите, за турски поток, за интерконектора и така нататък? Верно ли е, че някакви офшорки на ПП източват от енергетиката пари? Обратното обвинение. Това за мен е важно. Възможен ако няма ли... истина, на следващите избори ще отидат 20%. Възможен ли е, господин Панчугов, такъв път напред, без сделка и без премълчаване и мълчание от тук нататък по онези въпроси, чието отговори по волята на българската прокуратура ние и до ден днешен не сме чули, свързани с управлението? Вижте сега. Разбира се, че не трябва да обвиняваме само прокуратурата. Когато цялата власт е в ръцете на няколко формации, които претендират за борьба с мафията, има други инструменти, които не ще бъдат ползвани. Ние сме си виновни преди малко с госпожа Нейски, точно това говорихме. Правя това уточняване по друга причина. Тъй като е крайно време всъщност да влезем в конкретиката на това. Бих се радвал, ако залога за правителството е всъщност дали да е битка с мафията или да е институционалната вършенето на властта там, където е мястото в парламента. Но опасявам се, че сметката е по-проста. Опасявам се, че сметката е за това колко избиратели ще бъдат изгубени с една или друга сделка. Всъщност ние не знаем дали и как изглежда тази борба с корупцията две години по-късно. Това е истинската драма, според мен. Тя трябваше да бъде описана, трябваше да има конкретни, на масата конкретни предложения за политически реформи, които да направят корупцията. Някакси невъзможно от тук нататък. Mm-hmm. И този въпрос сам по себе си трябва да се раздели от въпроса за вината и за справедливостта, който е обект на друг разговор, разбира се, и въпроса за мъста. Мисля, че има огромното желание за мъст в обществото. Не просто за установяване на вина и за така, възстановяване на справедливостта, което е политика насочена към бъдещето. Има желанието да се пусне кръв. Което е легитимно желание. Не казвам, че някакси не е част от политическия живот. Но когато говорим за консенсус и за път напред, не работи много добре. Те трябва да се разделят. Тоест, това са отделни теми. Могат ли да се разделят на практика? Единия казваме, вие ни арестувахте. Не съм другите... Нали си спомняте в предния парламент, че все пак Продължаваме промяната и Демократична България не внесоха кабинет, за да не би случайно ГЕРБ да ги подкрепят. Това не е сметката за борбата с корупцията, това е сметката за загубата на ни гласове. Единственият път напред е всъщност, аз съм съгласен тук, необходимо е да се сложат на масата предложения, които не могат да бъдат отказани. Но също така е необходимо да се плати цената на това. Това ще са безспорните предложения, нали, като чуя еврозона, Шенген, има едни безспорни теми. Въпросът е вече там, където казвате за мъста, за пускането на кръв, за темата корупция ще се борим напред или ще отварят страници назад. Тук как да се подходи? Има и много натрупано, според мен, и лично отношение. Разбира се. То не според мен, то е видно между лидерите.
Няма лошо да се отворят страниците назад, разбирате ли? Но това трябва да се направи по начин, който някакси да върне доверието на българското общество в институциите. И какво също значи така, това? За да се опасявам се, че за да се върнем назад, т.е. за да се потвърдят всички съмнения, които основателно ние имаме като общество за изминалите 12 години, е необходимо да се постигне успех. Продължаваме промяната Демократична България. Българските граждани имат нужда от бърз успех. Имат нужда от постигането на някакви малки цели сега. Или ако се каже, ще влезем в Шенген и реформираме системата за сигурност, за да го направим, и се сложат достатъчно ясни предложения, които ГЕРБ не може да отхвърли. Например, защото господин Алгафари претендира, че е ясно. Това е пътя напред. Включвайте се, чухме така входящите ви мнения. Ние сме възпитани, не се прекъсваме. Така че, как ви звучи на вас това? Да, мене ми звучи и се върна пак на моето си. Най-добрият вариант за държавата са двете първи политически формации да намерят начин да съставят правителство. Да, ще бъдат някакви жертви, ще има, но ако ще тръгнем да говорим за някакъв морал, за който всички говорим, за някаква справедливост, за която говорим, защо се връщаме само в тези 12 години назад? Защо не се върнем на приватизация? Защото там, ако има някъде морал, къде да е загубен, е загубен там. Ремедетата. Защо не се върнем към КТБ-тата? Защо не се върнем? Защо и за не всичко трябва да го фокусираме само този период? Към първа частна банка. И първа частна банка, и назад когато също му се върнем. Структуроопределящите бизнеси в България се раздаваха с така на кило и метър на позитално. Да. Моето усещане е, че хората в България, казвам усещане, защото аз не мога говоря от името на всички хора, е, че иска да има някакво правителство. И ако това правителство направи някакви стъпки към някакво добруване на хората въобще, в каквато и да е посока, ще им простат. Ще им простат, стига да могат да запазят собственото си аз, а не да се да следят едно друго. Проблемът е в някакво обаче. Нали, това трябва да го уточним. Не всяко правителство ще мине, не всяко правителство се радва на доверието на българските граждани, за да се търси. Истинския съюзник в тази битка не са мнозинствата в този парламент. Нито са политическите партии. Те очевидно не могат да се понасят. И това ще изглежда лицемерно, ако те се опитат да направят нещо различно. Истинският съюзник в тази битка са българските граждани. Хора, които искат справедливост, хора, които искат политическа промяна, хора, които обаче още не знаят как изглежда тази промяна. Тебе, хората искат малко по-бърз живот. Да, не, аз имам малко по-особено мнение по този въпрос. Да, да, слушаме. Ами, понеже това ми е работата, ако погледнем по-внимателно какво представлява в момента държавния апарат, изобщо администрацията, плюс общинската, ще видим, че там дълги години назначенията са доминирани от само една политическа сила. Ако питаме в едно малко градче, може и в централна администрация, в центъра на София, анонимно служителите, те ще ви кажат, че не искат да се сменя властта, защото се притесняват, че ще има чистка, че гъртане и ще си загубят работните места. Истината всеки я знае. Има много качествени хора в държавната администрация, независимо от това какви са им пристрастията и дали явно или скрито симпатизират или членуват в някаква политическа сила. Обаче има и страшно много шлака, както винаги е имало още от времето на Тодор Живков. Назначени, защото са партийци, защото са баджанаци, защото са любовници, защото са снахи. На ниво народ, избиратели, проактивни хора, не говоря за тия, дето не се интересуват, тая колизия съществува. Аз живея в един район малък, много отдалечен, граничен, където цялата администрация е само от две политически сили. Mm-hmm. Няма да казвам кои. Все едно не са свършили избори. Е, на това нещо как обикновения народ да гледа? И как да симпатизира на лидера си, който влиза в колаборация с другия лидер, който много дълго управлявал и е допуснал цялата тази работа. Колизията на ниво обикновени хора и затова има такива пристъпи на омраза, вопли за отмъщение и така нататък. В случая най-важното е да се намери златното сечение, ако сме мъдри и разумни хора, ние сме. Но лидерите и местните лидери, лидерите на местните общности, да се направи шпагата между едното и другото. То няма да мине без жертви, няма да мине без разкрития, няма да мине без разобличения, защото много милиарди ги няма. Са, господин Бабикян, но е възможно. Възможно. Да, възможно е, казвате. По отношение на възможностите за управление, говорим основно за ГЕРБ и продължаваме промяната, да погледнем обаче и към по-малките. Те в по-различна ситуация ли са? БСП с тези постоянно спадащи
проценти, според вас, тези проценти къде ще отведат в разговора за правителство? Да, на същото място. Има такъв народ, с каква роля очаквате да бъдат в този парламент? Консенсусно. Влизат с такава заявка, какво значи това? Значи, че са готови да работят за кабинет. Ама за кабинет, чи... Протестното ИТН вече звучи по този начин. Това чух. Така. А иначе по отношение на това... По отношение на това, колко е важно да имаме кабинет. Със сигурност е много важно. Ние се опитваме пети път да произведем Тесла. Нали? И да вкараме дръжката в тази металната част, не знам как се казва. Ами хората са свикнали да бъдат драни с тази Тесла вече 12-14 години. Бити по главата, редвани бизнеси, хора затварени без причина. Пребиваха децата им пред Министерски съвет. Тук в строй от хора с замъст няма да намерите. Нищо, че съм бил в ареста. Но Асен и Кирил не са били. Нито Христо. Нали, тоест, каква мъст там? Нали, те са едни интелигентни, възпитани, образовани, идващи от небесата хора. Прекрасно е. Направо се разлисти. Стана пролет. Но, виждате ли, там няма тази история с върни ми кръвнината и така нататък. Но, не е въпроса просто да имаш Тесла, т.е. просто кабинет. Въпросът е този кабинет, какво ще прави, може ли да си свърши работата. По дяволите, че ние кабинет имахме и по времето на Борисов. Това ли беше целта? Този вид консенсус пребивава, хващам се за думите на Бойко, защото ме хвърлиха в едни спомени. Този вид фантастичен консенсус пребивава около някои прекрасни български селища, разположени край границата на България. Например, Свиленград, Петрич. Там въпросът е кой е от първа смяна на митницата и кой е от втора смяна на митницата. Ли... Ама прекрасен консенсус е. За всички има. Разцепление очаквате. За всички има. Къде? По темата дали да се работи или не с ГЕРБ, понеже и нашите събеседници казаха, от тук насетне въпроса за позицията на Демократична България и на Продължаваме промяната. Дали ще на едно мнение? Как мислите? Ами ние не знаме какво става вътре в Продължаваме промяната. Както виждате от вчера, така известни, колоритни, влиятелни фигури доскоро в Продължаваме промяната почнаха да издават някакви знаци. Имам предвид бившия министър Ник Кръстев и Николай Станов. Да. Той дори те почнаха да говорят, обаче така говорят, че не доизказват. Това е такова типично българско говорене. Като си, нали, достоен човек, мъж на място и почваш да говориш карай до край. Те, очевидно... сега само да кажем, че има нов пост, но той е в друга посока за гражданска платформа. Не довършва вчерашния пост с исканите остатъци. Маса, на която да се дискутират всички основни каузи. Значи да доизкажат всичко до край. Както и Асен и Кирил да доизкажат всичко до край за Борисов и Сие. Както и Борисов, като каза, че те крадат Десислава Атанасова, кака източват през едни офшорки и нещо. Ма това, значи, трябва да се изговори, да изтече и черната вода и тогава някакси на чисто... Не да се спре да се говори, а да не, изговори до край. Не, значи, ако аз съм обобщен образ на Христо Иванов, Кирил Петков, Асен и така нататък, нали, бих седнал и бих говорил с ГЕРБ. Обаче камерите работят, може да е тука. И казваме, ние искаме подкрепа, която може да се изразива... Възможно ли с тия камери вече? Нали се опитваше? Ема не, иначе е така. Значи, вижте, за мен като избирател, е изключително обидно, че лидерите на първата, втората политическа сила гък не казват вече 48 часа. Аз дори се съмнявам те дали съществуват в момента физически на територията на България. А както чувам от разни такива източници шпионски майче, някои от тях не са на територията на България. Какво сега пък е това? След като може бивши министри и влиятелни фигури в политиката да говорят с недомлъвки, аз и един път ще си го позвала. Бойко, да не съм в Дубай, бе. Няма значение. Вижте, защо не казаха нещо? Да, честито на победителите, съжаляваме, че загубихме, благодарим ви за доверието. За първата вечер беше, че резултата не е ясен. Слави Трифонов, на който много най-малко хора вярват в тази страна, което се вижда от класацията на неговата партия, благодари на избирателите си. Тия мастодонтите горе не искат да ви благодарят. Може би вече вървят ама някакви разговори едно мерси. И след разговорите ние не сме ходили за гъби, ние сме гласували.
Тъжното е, че нещо, което стана ясно по време на кампанията, продължава се потвърждава. План няма. А подозирате ли, че може да има разговори в момента? И... Сигурно има разговори в момента. В момента може да има разговори за план. Той е прав. Да. Убеден съм, че вече има някакви хора, които снуват на, от едната на другата между страна. Коалициите ли? Между коалициите, контактьори ли ще бъдат, дали ще бъдат някакви съветници и към посолства, даже ако щете. Защото всички скачате и вие скачате за два посолства. Ма какво бе, ние сме, това за са ни най-близките посолства, хора. Ние американското ли ще бъде, немското, френското ли, което искате. Ние сме с тази общност, това са нашите чужди. Приятели, братия. Ще мине време и руското ще стане наше. Няма винаги руското да... Вижте, имаше кампания, трябваше да изглежда просто и ясно. Между първите и последните избори, там, между първите и петите вече, по-добре да ги номерираме някакси, останаха едни 700-750 хиляди души, които гласуваха против ужасяващата корумпирана власт на Борисов и сега си вкъщи. Тоест, ако някой имаше намерение наистина да побеждава и знаеше как, добавям това, защото може би имат намерение, трябваше да се насочи само на там. Само на там. Пред видео може да се случи, както се прави по света. С едно изречение нещо, положително, Путин, мога ли да кажа, не политическо. В неделя вашето предаване казах, че никой не се занимава с тези над 60%, които не гласуват. След предаването при вас, за което благодаря, ми се обади доктор Пламен Димитров, психолог, който ми прати линк към изследване, което е профили на традиционно негласуващите в България, което мисля, че е много позитивно, защото те са много повече от гласуващи. Това трябваше да се прочели преди въобще да започнат кампанията с балончета и хели и не знам какви глупости. Добре, препратете ни този линк, господин Станкушев, и на нас. Благодарим на всички.